Здравейте! Аз съм Силвия и съм функционален треньор. А в днешното видео ще си говорим за лимфната система. Как можем да я стимулираме, за да се чувстваме по-леки, по-енергични и с по-гладка кожа. За разлика от кръвоносната система, лимфната система няма централен помпен орган, както е сърцето. Тя разчита на клапи и на своите стени, както на нашето дишане и съкращението на мускулите, за да може да отвежда излишната течност и токсини от тялото ни. Ако лимфната система е бавна, ако е затлачена, това води до подуване, подпухване на лице, тяло, може да доведе до поява на акне, до влошаване на целулита, ако имаме такъв, а масово жените, даже 80 до 90% от жените в световен мащаб имат целулит. Ето защо подготвих това видео, как да стимулираме нашата лимфна система у дома с лесни стъпки. Хайде да я раздвижим. Това, с което започваме, е подскоци. Поне 50 на брой. Добре е да се изпълняват сутрин на гладно, след като сме минали през банята и преди да сме хапнали или пинали каквото и да е. Стандартни подскоци, поне 50. Можем да държим гърдите, можем и да не ги държим. Важно е тялото да е отпуснато. Аз предпочитам да ги предържам. Ако поради някаква причина не можете да скачате, имате болка в колене, тазобедрена става или глезени, тогава показвам алтернатива. Напред, назад, като отново е важно да се стъпва на пета. Ако случайно имате батут вкъщи, скачането на батут е чудесна стимулация на лимфната система. Следващата стъпка е леко потупване от периферията навътре. Ако предпочитате, може да замените това потупване с погалване. Нещо средно между погалване и масаж. То е доста леко, но се усеща. Имайте предвид, че лимфната система е повърхностна система и като такава обича да има натиск, но лек натиск, а не силен, сериозен. Защото ако е много силен натиск, може да увреди лимфните съдове. Правим го това. Двете ръце, двата крака, дупето, корема, кръста и кол. Продължаваме натам. Следващата важна стъпка е дишането, коремното дишане. Това, което можем да направим, няколко повторения само, застават ръцете по този начин, като ромб, поставяме ги в долната част на корема, може да го изпълняваме седнали или легнали, както ни е удобно. Лек, много лек натиск оказват на корема и вдишваме през корема, през носа с корема. Издишваме през устата. Правим 3-4 повторения в долна част, после местим ръцете в средната част на корема. И за финал, горе под диафрагмата. Следваща стъпка. Сухо четкане. Вероятно сте чували, надявам се и да го практикувате. Сухото четкане е чудесно не само за стимулиране на лимфната система, но стимулира и кръвообращението, спомага за изкарване на токсините от тялото, олющва едно хубаво горния слой мъртви клетки от тялото, от кожата ни, за да може тя по-лесно да се регенерира. Аз използвам и съветвам да се използва четка с естествен косъм, средно твърд към твърд. Аз лично го правих, доскоро го правих само вечер, преди баня. Но скоро започвам да го правя и сутрин, за по минутка-две. Супер бързо е. Много приятно усещането след това. Не се прави с голям натиск. Вие може да изберете кога. Или сутрин, или вечер. Може и сутрин и вечер, както ви харесва. Започва се отново отвън навътре. По същия начин, както предходния масаж или потупване. Двете ръце, двата крака. Лаврата минава през цялото тяло. Единствената част, на която правим надолу, е шията. С краката може да започнем от стъпалата. Хем е много приятно, хем стимулира доста точки, които има там.
Отново по цяла спънка. Натиска е лек, да усещаме, но не прекален. Нормално е кожата да се зачерви малко, като ще видите тук при мен. Това означава, че сме стимулирали кръвообращението, но и все пак не искаме да я надерем. Не забравяме корема. Наголо е по-лесно. Кръста и гърба. И може да се набираме с ръце. Следваща стъпка. Имаме 6 важни точки по нашето тяло, които е добре да стимулираме, за да няма блокажи и да може лимфата да циркулира свободно. Това, с което започваме. Около ключицата, над нея и под нея след малко, или по този начин, с кръгови движения около 10 пъти. След което може и още около 10 пъти да потупваме. Под ключицата по същия начин. Кръгови движения и потупваме. Може ни леко да преплъзваме по този начин. Много 5-6 пъти на страна. Това е първата точка. Около ключицата. След това. Ето тук също имаме следващите лимфни възли. Малко под ухото. С въртеливи движения. И след това с потупване. Отново по около 10 пъти. Едната и на другата страна. Това е втората. Трета точка. Подмишниците. Тях можем също предмишница и подмишница, въртеливи движения и потупване. На едната и на другата. След това корема. За корема ви показах как да дишате, но допълнително може да направим следното. Отново, едната ръка на пъпа, другата над нея и може или в различни посоки, или нагоре, надолу, или кръгови движения да раздвижим малко корема. Чрез различни посоки, нагоре, надолу, лек натиск и кръгови движения. Колко станаха? 1, 2, 3, 4. Следващата стъпка. Ингвиналните гънки. Те са точно тук, по същия начин. С кръгови движения и с потупване. И последна стъпка. Зад коленната ямка. Кръгови движения, 10 пъти и потупване. Това е. Сега ще ви покажа сет от няколко упражнения, които може да изпълнявате няколко пъти седмично, 4 пъти примерно, или всеки ден, ако имате време и желание. Това са все познати упражнения, повечето от които участват в една нормална загрявка за тренировка. Тъй, че няма да ви изненадат.
Благодаря ви, че бяхте с мен до края на това видео. Надявам се стъпките и упражненията, които ви дадох за стимулиране на лимфна система, ви помогнат. И всъщност ще се радвам да ми пишете с обратна връзка как ви се струват, как ви се отразяват, харесват ли ви. А ако желаете да работим заедно и да се чувствате по-уверени, по-секси, по-силни и здрави в тялото си, може да ми пишете кодовата дума консултация в Instagram за една безплатна консултация, да обсъдим как мога да ви помогна.